храна Криспи. Това е диетична котешка храна Криспи. Има вкус на чакъл, потопен в кафява влажна воя. Ето, все едно я е нямало. Нямало я е! Равновесието във Вселената е много крехко. Едно мъничко глупаво действие като това може да доведе до тежки последствия. Ужасяващо тежки последствия! Освен това, щях да го изям. О, това е най-лошият ден до сега. Видя ли? Това, че нарочно унищожи храната, направи деня ми възможно най-лошия. Аз съсипах диже за хапка, но хората пак гласуваха за него. Да знаеш, че това е последната голяма битка на безпокълчето. Портокал не се римува с кашкавал. Сигурно това е причината за ужасната храна. Котката ме наказва! Каква котка? Всички котки трябва да се кланят на дръж се котката. И, да кажем, че беше оттам. Коя е тази котка? Най-известната котка в историята. Някога ние, котките, не сме били толкова обичани. Имало е време, когато изпаднала ли котка в беда, никой не помагал. Тази котка седяла на дървото много дълго време. Може би седмици, години. Никой не знае какво се е случило с горката котка, но един котешки събрат не можел да приеме изчезването равнодушно. Аз си вися тук, защото една котка беше изоставена на това дърво. И пак не разбирам. Той виси там! Той виси там! Не се предава! Той се държи здраво! Да падне означава да спре да се бори! Това е символ на упоритостта и желанието му да оцелее на всяка цена! Без значение колко е силна болката, тази котка ще остане махало на вдъхновението да бъдеш увековечен под формата на плакат! Това го има във всяка култура! Дръж се здраво! Ясно! Така ли става, когато не се предаваш? Как? Не бива да го обиждаме. О, котке, която висиш! Извинявам се, че не дойдох по-рано да ти покажа своята благодарност за коража ти. Отнесох се в гоненето на една играчка, тя отиде под дивана и... няма значение. Важното е, че вината е на Карк. Моля те, прости ни! Това беше грубо. Може би спи! Събуди се! Не знам какво мислиш, но аз ще се престоря, че не се е случвало. Краят наближава. Краят е много, много близо. Какво ли означава това? Мисля, че говори... За края на света! Да. На шести откъсъл си! Един от надите на апокалипсиса! Помниш ли, когато ми каза, че едно мъничко глупаво действие може да има огромни последствия? Котката, дръж се! О, как? Какво направихме? След днес всичко свършва! Краят наближава. Краят на полумаратона за скакалци е близо. Извънземни ще взривят света в полунощ. Съгласен съм. Извънземни ще взривят света в полунощ е най-страхотният филм. Нека не се паникьосваме, Карк. Апокалипсис! Апокалипсис! Пусни ме! Ние сме виновни! Защо ме накара да отида да видя тази глупава котка? Не исках да кажа глупава, съжалявам. Ами ако намерим друга котка за дървото? Да, това е перфектното решение.
решение. Гениално, щом аз го казвам. Трябва само да намерим котка. Какво? Аз да вися горе на дървото цяла вечност! Ага. Ами, не мога. С нощи си изкълчих рамото, докато правех нещо изключително важно. Да спиш ли? Да, точно така. И боя се, че днес няма да мога да спасявам света. Да проверим там. Ти трябва само да висиш от един клон до края на живота си и ще спасиш света от извънземни. Ами аз съм спасен. Намерете си свои алуминиеви шапки. Кой иска навън? Трябва само да висите на дървото за винаги. И така ще спасите света! Ела да чуеш тези куковици. Какво е, Рекс? Спокойно! Ще бъде лесно! Започни да висиш ето там! Дано да стане гарк или е алпакалипсис. Мяу! Последата могат ли да висят? Не знам. Защо? Не! Направихме всичко възможно да спасим света, Гарк, и се провалихме. Много зрелищно. Те идват, Гарк. Скоро небето ще бъде покрито със смъртоносни лъчи. Мисля, че това е светкавица. Светкавица? Горкият наивен Гарк. Нищо не разбираш от извънземни. Ще опитам с моите сили да оправя рамото ти. Ами, рамото всъщност не ме боли. Така ли? Да, имам по-важна причина да не вися на онова дърво. Не искам! И ако съм научил нещо, то е да бъда честен със себе си. О! Ако ще бъде... Изпържени от смъртоносните лъчи на извънземните! Ага, не трябва ли да прекараме времето си, правейки любимите си неща? Какво? Правя това, което искам. Мислех, че можем да правим нещо заедно. Събуди се. Добре, нека будният купон да започне сега. Погледни това. Иска ми се всеки ден да е като днешния. И на мен. Жалко, че не искаш да висиш на дървото. Да. Всъщност точно за това си мисля. И истината е, ако го направя, не казвам, че ще го направя, сигурно ще получа някакво признание. О, да! Ще станеш известен герой и ще те има на плакати. Колко време имаме? Бих казал около минута. Сложете си шапките. Хвърли ме, Гарк! Ти успя, да! Спасих света! Човече, ние спасихме света. Сега всичко е истински качамак. Аз живея в главата ти. Гарк, любопитно ми е, кога ще стана известен. Не знам. Да, виж, аз вече спасих света и не получих